уважаеми дами и господа, намираме се на улица Речна. Тук падна печалбата от 7 кг чисти шишарки от новия билет Златната шишарка на горската лотария. Отиваме да се видим с нашата победителка Саша. Каква беше първата ти реакция? Ние събрахме се тук сутринта, търкахме и то от търкане късмета ми се изтърка. То взе, че се падна. Сашето викаше тук като полудяла. Саше, а ти какво ще правиш с тези шишарки? Ми за зетя, за внучето, за дъщерята, за дядото, за комшито. Купувайте билетите Златната шишарка от магазин Хралупата. Айде ще тръгвам вече, че почне малката булка.